Хиляди млади хора от Димитровград за минути минаха маршрута от общината до изхода за Хасково и спряха движението. В пиковия час стотици автомобили останаха блокирани на пътя. Въпреки студения дъжд, димитровградчани бяха неудържими в опитите си да изкрещят на глас онова, което мислят. Събираме се. Дай по-силно. За въпроса, моля. Защо си тук тая вечер? Тая вечер се събираме всички. Много скъпи сметки. Смъртна революцията. Искаме да кажем, че няма да бъде тая в този живот. Чия оставка искате? Ние сме само млади хора. Не може да преоспиртираме да... Как да живеем ли? С тези скъпи сметки. Чия оставка искате? Аз искам смърт на цялото правителство. Кажи ми ти, защо си тук тая вечер? Защо си тук тая вечер? Защото България се пише с главно Б, а не с малко. Това е неуважение към държавата. Ей, вие с малко Б. Всяка държава се пише с главна буква. Те искат да ни кажат, че ние сме нищо, а те са нещо. Чия оставка искаме днес? Оставка на... Искам моите хора да имат работа и долу Бойко, защото той е главната причина, дето младия народ няма работа и дето се измъчваме. Долу, крадци, мошенници! До кога ще продължите протестите? Оставка, аз на никой не искам оставка. Аз на никой не искам. Продължаваме. До кога? Докато премиера и правителство ни подаде оставка. Защо? Защото държавата е абдикирала, няма страна, няма държава. Няма държавници, няма политици в тази страна вече. Затова искаме оставката на правителството и утре ще блокираме пътя, докато ни даде, подаде оставка. И ние ще сме хората, които ще го свалим. И господин Цветанов да не ми се прави на мъж. Присъствието на общински съветници от различни партии в челните редици на протеста вече показа, че гражданските движения и в този град се политизират. Факт, с който не бяха съгласни чакащите търпеливо шофьори. Подкрепяте ли протестите на хората? Зависи протестите срещу монополите, но не и против правителството. Защо? Еми, не мисля, че това правителство като падне, другите са по-добри. В момента как се чувствате тук блокиран заради протест? Солидарен сте? Да, против монополите в енергото и не само там. Ами хубаво се протестира да се вижда, че обществото не е доволно от състоянията, макар че дали точно това е начин, дали точно това е най-големият проблем, за който трябва да протестирате, друг въпрос. А в момента как се чувствате, като сте блокиран от протеста тук на пътя? По принцип не съм доволен, но съм съпричастен на хората и не ги обвинявам. Финалът на протеста бе отново в центъра на града. В поход към офиса на ИВН никой вече не говореше за цените на тока. Скандиранията бяха само за оставка на правителството.